Къде идваш, бе? Ми я с Талибана. Айде, тръгвай си. Гонка. Викам, не, аз за това се разкарвам. Няма, аз за тук прибира това. Викам, ай ще там при вас на 5 малко. Не, аз ще гледам никъде в България на това. Кой нещо има някакво нещо прибито. Какво занимаваш това? Искам да играя на лъч. Но я разкарвам се. Може ли да се? Дайте разправя. Дай на Нощи ние обикновените мая изкарахме с някаква руса. Това много жив, бе. Той така си излиза. Излезна и така трябва да кой ми дам там. Това хапове. Това човек самолет, бе. Въртолет. Много луд, бе. Бе. Излиза, бе. Ама нищо не каза да снима за това.